Добър ден, господин премиер. Запознахте се с щетите, какво видяхте и какви мерки, каква помощ би оказала държавата на хората? Добър ден. Макар че трудно може да се каже, че тук за село Шипка, град Шипка, извинявайте, за град Шипка да не е добър, така че запознах се, да. Специално дойдохме, за да видим точно какъв е размера на пораженията, за да може да реагираме бързо от държавата. Но много приятно бях изненадан от това, че самите хора работят по покривите. Ако се разходите, ще ги видите. Те от сутринта са по покривите и по всичко, което е поразено, и сами си оправят. Значи, не чакат държавата, а сами се справят, но въпреки това имат нужда, разбира се, от подкрепа от държавата, и ние сме точно за това тук и с министър Калин Стоянов и с министър Коритарова сме тук. Знаете, че министър Стоянов е и шеф на Междуведомствената комисия по бедствия и аварии, което точно това е предмета на дейност. Много хората тук казаха, че чакат помощ от държавата. Каква ще бъде? И затова сме тук. Ние че ще получат помощ, зависи от всички апликационни форми, които те ще подадат. Призовахме много бързо да стане това, за да може бързо да получат и помощта, защото това е процес, който зависи от всичките етапи, с каква скорост. Господин премиер, разбрахте ли какви са размерите на щитите? Така това, което видяхме, не е почти... Само визуално. Само визуално ги разгледахме. Вече конкретиката ще дойде от кмета. Какви са вашите впечатления? Тежки са. Щетите има... Цели покриви са компрометирани, санировка е компрометирана. Тук накрая видяхме и здравната служба, която току-що е била скоро, съвсем скоро е санирана и реновирана и е компрометирана вече, което означава... Кога ще дойде тази помощ? Хората започнаха да отремонтират сами къщите си, защото не вярват на бързата помощ и на местната на държавата, а буквално след часове отново се чакат дъждове тук. Помощта от страна на държавата ще бъде получена от тези, които имат право да я получат в най-кратки срокове. Именно за това сме и тук. Виждате, че реагираме, и то точно в състав, който трябва да помогне на хората след такова бедствие. А кои са тези, които имат право? Българина няма този принцип да застрахова дома си. Тези хора ще получат ли също обезщетение, които нямат застраховка? Тези, които имат застраховка, застрахователя ще им го изплати. Наистина, сега не искам да влизам в тези подробности, да им казвам да са си застраховали имуществото. След като не се го застраховали, ще трябва да получат помощ. То, иначе, както казах, тези, които са го застраховали, ще получат обезщетение от застрахователите. Именно заради това сме тук, да покажем и съпричастността на държавата, но от друга страна, наистина призовавам и хората да си застраховат имуществото, и то всякакъв вид имущество, защото повечето пострадали обекти бяха автомобили. Така че каквото се нуждае от държавата, ние ще го направим, и то в най-кратък срок. Вие сте за това да проследите кога ще се случи, но пак ви обясних, има етапи, които не зависят финално от държавата, от местната власт зависят, от областния управител вече, който е към държавата, и ще получат. Затова сме тук, да успокоим хората. А поздравления за това, че те си сами си поправят щетите и то бързо. А критериите какви са? Защото знаем, че финансовата помощ може да варира. Господин Стоянов, може ли малко по-напред само да дойде? А може би и от Агенцията за социално подпомагане също не случайно да се става само в този вид. Министър Стоянов, кога ще заседава Междуведомствената комисия и какъв е допустимия размер на помощта? Ако искате най-напред да започнем с това, колко сигнала има получени вчера. Колегите от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението съвместно с служителите от полицията са реагирали на около 70 сигнала, които са били предимно за няколко наводнения, имало на приземни етажи, на дворове, множество увредени автомобили, паднали дървета, както и скъсани електропроводни кабели. Междуведомствената комисия по бедствия и аварии, чийто председател съм аз, има готовността и най-важното – финансовата възможност да реагира при оказване на помощта за излизане от ситуацията, в която се намира в момента община Казанлък. Но за целта топката е в общината, в местната администрация,
които трябва максимално бързо да съберат и да изготвят нужните и необходими документи, след което да входират своите искания в Комисията по бедствия и аварии. Пак казвам, имаме финансовата възможност и готовност, така че ще чакаме техните искания да бъдат входирани, разгледани от нас и съответно помощта. На какви средства да се надяват хората, които са пострадали? Вижте, комисията може много спешно да реагира по отношение на инфраструктурата, на детски градини, на училища, на параклиси. Така че това, което представят като документация, всичко минава през въпросната комисия, в която има членове на почти всички министерства като замминистри. И съответно, след като направим оценката, ще се получи необходимата помощ. Обикновените хора тогава? За обикновените хора също има вариант да бъдат подпомогнати чрез комисията, но първоначално те ще получат помощта, която, доколкото ми е известно на мен, от Министерството на труда и социалната политика. От агенцията по социална. Да, което е еднократна помощ, а в последствие вече за компрометираните покривни съоръжения. Министърът на земеделието го няма, но може ли все пак да кажем някаква информация за ракетите, които са изстрелвани противоградните? Да ви отговоря сега за министъра на земеделието. Сформирам днес оперативен щаб, който да се занимава именно с проблемите, предизвиквани от градушките. Ние сме в град Шипка, само че знаете, че такъв проблем има на доста населени места. Сформираме оперативен щаб с председател министъра на вътрешните работи. В него ще влезат министъра на земеделието, министъра на транспорта. Не случайно ви ги казвам двамата един след друг, тъй като знаете, че от земеделието изстрелват ракетите, а те трябва обаче да се синхронизират с ръководство въздушно движение, за да извършват полети. И затова там ще бъде в щаба и министъра на транспорта. Освен това ще бъде и министъра на регионалното развитие. Този щаб ще се занимава с всички последици от бедствията, които в последните дни се случват. Министъра на земеделието и министъра на транспорта сигурно по това време точно са в Нова Загора. И те там обясняват и гледат какъв е също така размера на щетите, породени от градушката. Казахме за Агенцията за социално подпомагане, но няма да разчитаме, т.е. да разчитат гражданите само на Междуведомствената комисия по бедствия и аварии. Министър на финансите ще бъде в същия този щаб, тъй да го забравя, знаете, че той е обикновено от най-важните. И то е именно заради това, извън средствата, които ще бъдат отпуснати от комисията, да бъдат предвидени още средства, които да бъдат отпуснати на пострадалите от природното бедствие. Ще има ли мерки за подобряване на работата на изпълнителната агенция за борба с градушките, защото те казаха, че имат нужда от повече площадки? Аз затова ви казах, че са там министъра на земеделието и министъра на транспорта, за да могат да синхронизират действията си, от каквото имат нужда, ще бъде отпуснато. И то отново в най-кратък срок, защото съгласете се, ако отмина сезона на градушките, няма да има много полза. Така че ние до сега сме показали в служебното правителство, че действаме в кратки срокове. Ще го направим така и до края. Дайте да дадем някакъв оптимизъм или надежда на хората. На какво мъдрещите? Наистина тук няма почти къща, която е без унищожен покрив. На какви долу-горе средства да се надяват? Аз казах на какво мога да разчитат. Първо трябва да опишат какъв е размера на щетите. Затова не бягам от конкретика, но няма как да ви отговоря, без да знаем какъв е конкретният размер на пораженията, на щетите, които са претърпели всеки един от хората, за които говорите. Тук е мястото на местната власт, която да опише, на Агенцията за социално подпомагане. Впрочем, мисля, че тук наоколо са и експертите от Агенцията за социално подпомагане, които помагат при попълването на заявления за отпускане на помощ, и това е което в този начален етап можем ние да направим. Оттам нататък, ако се ускори процеса, в финалния етап също ще бъдем много бързи, бъдете уверени, поемаме тази отговорност. На прохода Шипка имало свлачища тази нощ също. Министър Коритаро. Да, имаше 5 свлачища, които в момента са разчистени. Работило се с нощи до късно, но за съжаление тази сутрин има активирани още 3, които са предприяти действия по тяхното разчистване. Също така се разчиства и пътя през Шипка, прохода Казалък Габрово, защото и той е с много лисна маса, която е застрашава безопасността. Не е затворен, не подлежи на затваряне, ще се разчисти до края на деня. А местната власт може ли да каже какви са от община Казалък? Те обявиха бедствено положение.
момента? Колко къщи са пострадали, да ни кажете? За момента са пуснали 300 човека, 300 домакинства са пуснали молби и декларации. Искам да благодаря на господин Главчев, че своевременно и много бързо отреагира на нашата болка и съдействие получихме както и от всички останали институции. Главно от община Казанлък в ранния час на деня, когато споделих на госпожа Стоянова за бедствието, което ни сполетява вчерашния ден. Тя организира... Колко са долу горе къщите, които са пострадали според вас? 300 са подали, но колко очаквате? 300 са подали, но очаквам около още толкова, около 600 да подадат, защото почти няма непоразена къща. Много малко са тези, които всъщност съвсем наскоро санирали примерно. Нямат по фасадата щети, но в покривната част почти всички. А може ли са най-сериозните щети? Най-сериозните щети са компрометиране на цели покривни пространства, най-вече в западна посока, защото оттам дойде и всъщност този облак с този град. Може ли въобще на Казанлък, само да застанете на мястото, да ни кажете какви мерки предприехте, обявихте и помощи така, за хората, които са пострадали тук? Община Казанлък от вчера е запозната в лицето на кмета на община Казанлък с цялата ситуация. Затова днес със заповед е обявено частично бедствено положение в Шипка, Шейново, Хаджи Димитрово и Казанлък. Ситуацията, която към момента можем да кажем, че сме направили комисии, екипи, няколко екипи с комисии, които минават по всяка къща и обследват, описват какви са щетите. Единият екип е тук в Шипка, а другия екип обследва Хаджи Димитрово и Шейново, както и общинското предприятие по почистване, което е на терен и което се занимава с почистване на лесна маса и на паднали дървета и клони. Към този момент мисля, че ситуацията на първо време е овладяна и това вече, което е последващо, ще го направим. Какви е финансова помощ? Финансовата помощ, да уточним, от общината заявиха, че всяко домакинство, всяка къща, която е пострадала, ще получи финансова помощ. Сега в момента се обследват къщите и всички онези семейства, които са пострадали. Между другото, от сутринта на телефоните на общината, на всички телефони, има многократни заявки за подпомагане от хора, които искат да помогнат на бедстващите, така че ще направим организация в близките дни. До кога е частичното бедствено положение тук? Частичното бедствено положение ще го отменим, след като видим, че живота се е нормализирал, поне в Шипка.